просто... Сани, готова ли си за предизвикателството Сочи? Да. Как се чувстваш няколко дни преди старт? Ами добре съм, вълнувам се, но виждам, че вие сте не по-малко развълнувани от мен. Страхотно е, най-накрая момента дойде и заминаваме. Надявам се да направим едно добро представяне и да останем доволни. Как се чувстваш, в каква форма се намираш? Добре съм. Добрата новина е, че се възстанових почти на 100% от контузията, която имах преди 2 седмици. Наистина съм щастлива от факта, защото преди 2 седмици елементарни неща ми се струваха доста сложни и трудни за изпълнение. Така че се надявам сега много бързо да влезна отново в ритъма на трасето и да мога да карам по най-добрия начин. Един въпрос, малко клише, но притесняваш ли се от това, че повечето погледи на българите ще бъдат насочени към тебе за добро представяне? Да, но мисля, че трябва да се успокоят всички малко и все пак да се насладим на Олимпиадата като състезание, да гледаме и други спортове и да не се фокусираме само единствено върху медала на всяка цена. Какво знаеш за олимпийските трасета, изобщо за твоя спорт? Първите отзиви от мои колеги, които прочетах в социалната мрежа, бяха доста позитивни, които бяха свързани с трасетата. Но в крайна сметка аз все още нямам никакви очаквания. Само след няколко часа ще имам възможност да видя и да се уверя лично за какво става въпрос. По отношение на конкуренцията? Конкуренцията е на макс. Те всички са в прекрасна форма, готови не по-малко от мен за златен медал. Ще бъде много тежко, много спорно състезание и съм сигурна, че най-добрият и най-хладнокръвен ще победи. Факт е, че се очаква от тебе медал, по-скоро те мотивира или по-скоро те натоварва? Разбира се, това е един вид мотивация, но е и натоварващо, както обърнах внимание по-рано. Ще стартираш на 16-ти, на миналото Олимпиада, точно на 16-ти падна. Това за тебе... Мисля, че само вие обръщате внимание на всички тези, на тези неща и събития и за мен няма никакво значение. Крайна сметка, това е просто 16 февруари. За тогава е било насрочено нашето състезание и тогава трябва да дадем най-доброто от себе си. Малко е трудно само в 2 секунди да концентрираш цялата тази работа, която е положена за последните 4 години, но се надявам да се представим добре. Носиш ли си нещо за къде? Нося си няколко неща, да. Всеки ме зареди с по нещо, така че се надявам късмета да е на моя страна.